Здравейте и добре дошли в редакцията на Вестник Стършел. Казвам се Михаил Вешим, фелетонист, работя от 40 години във Вестника. Започнах още като студент да сътруднича на Стършел. В редакцията съм бил какъв ли не, момче за всичко, доставчик на алкохол, организатор на банкети, носач на мебели, шофьор на главния редактор. В момента съм главен редактор и шофьор на самия себе си. Целта на всичко, което ще ви наприказвам, е да ви помогна поне малко в първите стъпки на прописването в сатиричните жанрове. Ако не станете професионални хумористи, поне да предизвикам у вас интерес към хумора и сатирата, към смешното в живота. Работата в Стършел ме научи да гледам на живота от към смешната му страна, да забелязвам хумора, който е на всяка крачка в нашето ежедневие, но улисани в грижи, ние не го забелязваме. А сега накратко за обучението. Курсът е разделен на 5 модула. В модул 1 ще вникнем в същността на хумора и сатирата и ще поговорим за изразните средства в арсенала на сатирика. В модул 2 ще ви отведа назад във времето до първите български хумористични вестници и ще проследим тяхното развитие и най-вече развитието на вестник Стършел, който излиза без прекъсване вече 77 години, но който след 89-та рязко скъса с комунистическото си минало. В третия модул ще разгледаме различните хумористични жанрове от най-кратките форми, като афоризмите и епиграмите, през пародията и стихотворенията, ще стигнем до фейлетона и сатиричния разказ. Последните два модула, четвърти и пети, разглеждат в детайли особеностите на фейлетона и на хумористичния разказ. В края на курса ще имате и финална задача да ни изпратите ваш хумористичен текст, било то епиграма, басня, фейлетон, разказ или някакъв друг жанр, който ще разгледаме по време на уроците. Сега, след като ви наприказвах толкова много неща, след като ви напълних главите с много информация, полезна или не толкова, дойде и вашия ред. Ако искате, опитайте чувството си за хумор и творческите си възможности, като ми разкажете някоя смешна история, така както я разказвате в вашата компания на приятелите си. Изпращайте ми вашите разкази и фейлетони, аз ще ги чета и после заедно ще ги обсъждаме. Най-добрите ще бъдат публикувани в Стършел, във Вестника или в сайта. Никой не знае от коя трънка ще изскочи заек или фейлетонист. Защо вие да не сте някой от бъдещите млади стършели? Искрено ви пожелавам успех и приятно учене с Стършел.